Ако си български президент и приемеш един чужд държавен глава, парада е на площада Александър Невски, докато войниците минават кръгом, той вижда една великолепна катедрала, пита как се казва. И му казват Александър Невски. Той казва, това е вероятно ваш български светец. Не е Свети Петър, не е Свети Павел. Не, казвате му вие, това е руски пълководец. От средата на 13 век, който е разбил веднъж шведите и втори път ордена на мечоносците. Добре, качвате се на автомобила на път към президентство и срещу това си великолепен паметник на Арнолдо Цоки. Той пита, това е ваш прославен генерал. Не, казвате вие, това е руски император. Свивате надясно и той казва, великолепен булевард с жълти плочки. Да, казвате вие, това е булевард руски. След като той ви пита вдясно, тази великолепна църква сигурно е българска стара архитектура, вие замълчавате от неудобство, но бърза отпред шефката на протокола да каже, не, това е руската църква, след което му казвате, че отивате на Дундуков 2. Дундуков е булеварда, който разделя Министерски съвет и президентство. Той пита, генерал Дундуков е ваш прославен генерал. Не отговаряте вие, той е прославен руски генерал, след което го приемате в гербовата зала на президентството и казвате, добре дошли в една независима и горда страна, която винаги се е гордяла със своята свобода и с независимите решения, които е вземала.